Здравейте, това е Hotspot. Ние сме в Бургас. При мен са малко от феновете на Рафи. Как се казвате? Аз казвам Иван. Какви си? Петя. Ергана. Мартина. Добре, коя песен си избрахте? Кой ще каже песента? Лилейни... Бруно Марс. Добре, кога ще поздравиш ти с тази песен? Всички приятели от Кима. Кима? Я кажете, какво е това Кима? Всички казват Кима, Кима. Методи. Кирил и Методи. Добре, кой клас си? Шести. Шести. Кима до шести класи или? Какво? До кой клас е Кима? 12. Да, съм всички учите там. А, не, ние не сме. Не в княз Борис. Княз Борис. Къде е по-готино? В Кима или в княз Борис? В Кима, аз да. Признам просто. Кима. Да. Добре, ти кога ще поздравиш приятеля? Аз ще поздравя всички мои приятели и моето училище е княз Борис. Чудесно, ти? Всички мои приятели и нашия 7 бакалавър княз Борис. Ти? Всички приятели. Всички и Рафи. Ти? Всички приятели, семейство и фенове на Рафи.